звездното небе е безкрайно пространство, запълнено с други, различни от земното кълбо светове. Какво представляват те? Колко далеч са от нас? Как са създадени звездите? Какви са били те преди? И какви ще са в бъдеще? На тези въпроси отговаря астрономията, наука за Вселената. Тя не само разкрива тайните в дълбините на Вселената, но и помага на хората в техните дейности – съставянето на точни карти на Земята, за правилно определяне направлението при пътуване с кораби, самолети, за определяне на точно време и други. Астрономията е една от най-старите фундаментални науки. Тя е внасяла и продължава да внася съществен принос в развитието на другите науки и приложни изследвания. Специалистите от Народната астрономическа обсерватория Николай Коперник във Варна с готовност отговарят на всички въпроси, свързани с небесните тела, които вълнуват хората. Аз съм от малък град, аз съм родена в Разград и там съм израсла, там нямаше астрономическа обсерватория и затова може би някак си по-бавно усетих, че се заражда у мен любовта към астрономията. Но въпреки това, когато нещо започне да ти става интересно, ти сам си го търсиш. Сам си търсиш материали за него, любопитството ти се увеличава все повече и повече. И в крайна сметка това ти става любовта на живота. И ако имаш късмета да попаднеш да работиш в астрономическа обсерватория, тогава вече работата и твоето хоби стават едно и ти си най-щастливия човек. Нашата работа има няколко направления. Едното от тях е популяризация на астрономията във всички възможни форми, като се започне с изнасянето на лекции в планетариума, демонстрационни наблюдения за граждани с телескоп и се премине към работата с курсисти към нашата обсерватория. Може би стана въпрос вече, има курсове по астрономия за средношколци и не само. Значи от 4 до 12 клас ученици посещават курсове по астрономия, имаме работа с тях. Организираме интересни наблюдателни експедиции. Едно от местата, които често посещаваме, това е обсерваторията в село Аврен. Причината е, че града със светлините си пречи много на астрономическите наблюдения и трябва да се избяга далеч от светлините на големите градове. И най-близкото място, където можем да правим това, е обсерваторията в село Аврен. Други такива места, които посещаваме, това е националната лагер школа в местността Белите Брези, край град Кържали, където освен нашата обсерватория има и участници от други обсерватории. Всеки град си има определени квоти и най-изявените наши курсисти биват изпратени там, където имат възможност да работят с апаратура, с специален наблюдателен софтуер за обработка на тези наблюдения и придобиват много знания и умения практически, освен теоретичните, които получават при нас в курсовете. Също така организират се школи и в Националната обсерватория в Рожен, където и екскурзии за по-напредналите имат възможността да се докоснат и да пипнат работа с професионална техника под ръководството на професионалисти астрономи. По-начинаещите, като екскурзианти, се запознават просто с вида как изглежда апаратурата там на Рожен, където всъщност е поделение към Българската академия на науките. И други експедиции, които организираме наши така нестандартни, това са, наблюдавали сме много интересни метеорни потоци от върховете на планини, така например през 2004 наблюдавахме от връх Мусала един метеорен поток Юнски Боотиди. През 2003 наблюдавахме Персеиди от връх Вихрен, от връх Ботя сме провеждали наблюдения. Изобщо разнообразяваме така живота им, така че те са създали една малка среда, в която им е приятно да се събират. Кажете ни малко повече за тези метеорни потоци. Те през определен интервал от време ли са? Как разбирате кога, къде, за да ги наблюдавате? За метеорните потоци, всъщност, те се пораждат от кометите, които представляват замръзнала топка от скални частици, прах, газ, вода. И когато приближат много до Слънцето, газовите започват да се изпаряват, а тия частици се разсейват по орбитата на кометата. И когато орбитата на кометата има пресечна точка с земната орбита, Земята навлиза в рой от частици, отделени от тази комета.
на височина около 100 км те ионизират въздуха и започват да светят и наблюдаваме красивото явление падаща звезда, както му казва народа, макар че няма нищо общо с звездите това. И това са всъщност метеорните потоци, които наблюдаваме. И Земята при своето движение по орбитата си ежегодно по едно и също време пресича роевете на една или друга комета и тогава наблюдаваме метеорни потоци. По-обилните от тях са около 12 август метеорния поток Персеиди, защото идват по направление от към съзвездието Персей. През зимата около 13 декември са метеорният поток Геминиди, защото идват по посока от съзвездието Близнаци, там латинското наименование е Гемини или Джемини. И в началото на януари има още един обилен метеорен поток на 3 срещу 4 обикновено, той е много кратък, метеорният поток Квадрантиди, който се наблюдава в рамките само на 8 часа и трябва да имаме шанс тази максимална активност да се случи за нас през нощта. Казахте, че това няма нищо общо с така наречените на звездите, падащи да. Звезди. Нямат нищо общо много хора вярват, че когато видят така наречената падаща звезда и си пожелаят нещо, то ще се сбъдне. Да, това е едно красиво поверие. И даже ще ви дам пример с известен астроном, който като се явявал на изпит в началото и са го питали какво правите, когато видите метеор. В очакване да кажат, определям характеристики, блясък, посока, нанасям траекторията му, а той отговор, пожелавам си нещо. Така че астрономите са също хора. В периоди на такава обилна активност трябва да се набележите цял списък с желания, защото в периоди на максимална активност могат да се наблюдават по метеор в минута. За един час това са 60 желания. Понякога даже и повече. Има периоди и специални такива комети, които дават метеорни дъждове. Метеорен дъжд, говорим за него, когато имаме над 1000 метеора за час. За България имаше два такива метеорни дъжда. Единият през 1999, а другия през 2002 година, породени от метеорния поток Леониди, от към Лъв идващи. Но през 1999 почти на цяла България беше облачно, докато през 2002 от тук, специално от Варна, проведохме наблюдение от Авренската обсерватория. Аз за първи път сериозно и окончателно реших, че с това ще се занимавам, с астрономия, именно през въпросната 1974 година, когато бях на 14 години. Тогава с моите родители отидохме в село Камен Бряг и аз си бях взела една звездна карта, публикувана в един вестник. И там за първи път на разкошно звездно небе успях да намеря съзвездия на небето, които да съответстват на съзвездията в картата. И едно след друго започнах да ги откривам на небето, което за мен беше направо удивително. И имаше още други хора, с които аз се опитвах да споделя това, но те не проявяваха никакъв интерес. И другото ми учудване беше, че как може въобще да има такива хора, дето това да ни е интересно, но тогава специално знам, че съм решила, че с това ще се занимавам и после вече кръжоците тук в Астрономическата обсерватория окончателно предопределиха всичко. През изминалите няколко века учените успяха да определят разстоянията до звездите, узнаха много за Слънцето, за неговия химичен състав, могат да предсказват бъдещите затъмнения на Луната и Слънцето, появата на комети. Наблюдавайки небесните тела, човечеството натрупва нови и нови знания за света на тези далечни обекти. Най-интересното астрономическо явление, което съм видяла, също ми е трудно да кажа, защото те са много и всички са много вълнуващи. Може би това, което е вълнуващо и интересно за нас, не е така интересно за другите хора, но все пак ще спомена едно, което за мен беше най-вълнуващо и това беше пълното слънчево затъмнение на 11 август 1999 година. Това беше първото пълно слънчево затъмнение, което виждах през живота си и противно на всички професионални задължения и това, което се очаква от един астроном, аз го наблюдавах може би по най-правилния начин. Без телескоп, без фотоапарат, просто стоях и го гледах.
Това не е ли вредно за очите? Нали се слагат едни специални очила? Това е широко разпространено заблуждение, тъй като очилата се произвеждат с цел наблюдение на слънчево затъмнение. Хората си мислят, че наблюдаването на пълната фаза на слънчевото затъмнение е опасно за очите. Всъщност опасно за очите е, когато гледаме към слънцето без очила, тогава, когато то не е в затъмнение. Тоест през всичкото останало време, включително и в настоящия момент, е опасно да се гледа към слънцето пряко, с просто око, без очила, а с телескоп още по-опасно. По време на пълната фаза на слънчевото затъмнение, слънцето спокойно може да се гледа без абсолютно никакви очила. И тогава е най-красивата част на явлението и няма никаква опасност. Тоест, тези очила, които се продават, абсолютно безсмислено е да бъдат купувани. Напротив, те са за частичните фази. Когато диска на Слънцето е частично закрит от Луната преди и след пълната фаза. По време на самата пълна фаза можем да махнем очилата и да гледаме към Слънцето. И тогава той е един черен кръг, понеже е закрито от Луната. А се вижда прекрасната слънчева корона около него. Какво друго вълнуващо, освен слънчевото затъмнение, сте наблюдавали? С нашите кръжочници тук сме ходили на многобройни наблюдателни експедиции. Също много пъти през нощта сме оставали тук по цяла нощ в обсерваторията и сме наблюдавали, примерно в нашата база в село Аврен, в обсерваторията, метеори, които са много красиви явления, особено когато са ярки. Има някои такива ярки, че посред нощ човек може да се види сянката от тях. Тук в обсерваторията, когато сме, не можем да наблюдаваме метеорите, като светлинното замърсяване на град Варна е ужасяващо и пречи много за астрономическите наблюдения, но наблюдаваме най-вече променливи звезди. Това може би не е толкова впечатляващо за широката публика, но за нашите кръжочници и за мен самата е изключително интересно. Ние ги наблюдаваме със специални методи, чрез които с просто око, не с телескоп, но с очи могат да се правят оценки на блясъка, а също и фотографски ги наблюдаваме, обработваме наблюденията, получаваме криви на блясъка, от които могат да се разберат много интересни неща за физиката на самите звезди. Тоест, след наблюдението следва другата интересна част, обработката и тълкуванието на резултатите. Иначе, най-вълнуващата експедиция, в която съм участвала, заедно с моя колега Валентин Велков, е експедицията до Сибир с четирима наши ученици, до района, където е паднал Тунгуския метеорит през 1908 година в Сибирската тайга. Там беше, може би, най-интересното място, където съм ходила и най-вече се радвам за това, че успяхме да заведем и няколко от децата нашите, които се занимават тук с астрономия. А самия метеорит там ли е? Не, самия метеорит е претърпял една мощна експлозия на височина между 5 и 10 км над земната повърхност, при която напълно се е разпрашил, изпарил. От него сега могат да се намерят само малки частички в борова смола или в самата почва, които само след химически анализ, за които само чрез химически анализ може да се докаже, че са от самия този метеорит. Най-интересното явление, което сте наблюдавали през вашата практика? Трудно ми е да преценя, защото сме наблюдавали много интересни неща в различни направления. Значи, астрономията е много богата наука и има много различни направления, в които може да се наблюдава. Като се започне от наблюденията на тези метеори, за които споменах, променливи звезди, комети, понякога избухват нови звезди. Слънчевото затъмнение безспорно, което наблюдавахме 99-та година. Това беше за мен най-интересното явление. Естествено, всяко едно астрономическо явление е интересно само по себе си. Астрономите за това
продължават да работят и продължава да се развива астрономията като наука, защото във всяко едно явление и във всяко едно астрономическо събитие има по нещо ново. За мен си остава пълното слънчево затъмнение. Значи от няколко години аз с още няколко ентусиасти и още много любители обикаляме света, за да наблюдаваме пълни слънчеви затъмнения. До сега аз съм наблюдавала 5. Всъщност съм била под сянката на 5, защото на 2 години съм била 61-ва година под сянката на първото затъмнение, което е било над България. Се е наблюдавало от България. 99-та година на 11 август го гледахме от северната част на България, около Шабла. 2006 година ходихме в Турция, за да наблюдаваме пълната фаза, защото в България само частично се виждаше. 2008 година ходихме в Новосибирск, там да наблюдаваме пълната фаза, също я видяхме. И тази година ходихме чак до Китай, с огромната надежда да видим едно много дълго, пълно слънчево затъмнение. Там, където бяхме ние, трябваше да бъде, и си е било, разбира се, продължителността 5 минути 55 секунди. Се е наблюдавала пълната фаза с красива слънчева корона, но за съжаление от наблюдателното място, където бяхме ние, имаше много облаци. Наблюдавахме първата част на затъмнението до закриване на Луната, напълно да закрие Слънцето. След това имаше много плътна облачност, оттам нататък нищо не видяхме и даже заваля много силен дъжд. Така че нашето затъмнение се превърна в наводнение. Но въпреки това, експедицията си е успешна, защото ние сме били под сянката на затъмнението, а пък всяка година има затъмнение, така че ние продължаваме. До година такова пълно слънчево затъмнение ще има на Великденските острови и района близък до тях. Ще се опитаме да направим експедиция до там, но това вече ще го решаваме по-късно. Така че продължаваме да наблюдаваме пълните слънчеви затъмнения като едно прекрасно природно явление и пожелавам на всеки поне веднъж в живота си да изживее това усещане. Специално в България, над България, следващото пълно слънчево затъмнение ще бъде на 3 септември 2081 година. Да си пожелаем да го видим. Може и да успеем. Тази година е обявена за Международна година на астрономията. През 2009 се навършват 400 години, откакто започват да се използват оптически уреди за наблюдение на небето. Точно в нощта на тези 400 години ние бяхме изкарали за демонстрационни наблюдения с граждани телескоп на входа на морската градина и се видя много интересно явление. Един от Галилеевите спътници на Юпитер преминаваше пред диска на планетата и хвърляше сянката си върху самия диск на планетата, така че сянката му можеше да се види като едно тъмно петно на фона на една от ивиците на Юпитер, а от другата страна на ръба на Юпитер се показваше голямото червено петно на Юпитер. Такава комбинация лично аз за пръв път наблюдавах. Бил съм свидетел също на падащи отломъци върху Юпитер през 1994 година от една комета Шумейкър-Леви, която се раздроби. И там при всяко попадане в атмосферата се получаваше мощен взрив и се образуваше едно тъмно петно. Взривовете ставаха зад ръба на планетата, така че ние не можехме директно да наблюдаваме взривовете, но виждахме последствията от тях, тия тъмни петна, които се появяваха и зад ръба на Юпитер, когато вече взрива се е състоял. Значи винаги има какво ново да се види на звездното небе. Винаги можем да бъдем изненадени с необичайни и интересни явления. Да не говорим, че средностатистически на всеки 400 години избухва по една свръхнова звезда. През 1054 година е имала една такава, която се е виждала и през деня дори. Записана е в индиански и в китайски хроники. Какво означава избухва звезда? Това е финалния стадий на живота на една звезда. Когато изчерпи горивото си, имам предвид водорода, там преминава през няколко стадия на по-тежки елементи, които изгарят в ядрото. Те поддържат равновесието между гравитационното свиване и излъчването на звездата. И когато това равновесие се наруши, изчерпи се горивото, започва едно катастрофално свиване, което води до нажежаване на звездата и цялата атмосфера
експлоадира и се изхвърля с десетки хиляди километри в секунда в околното пространство, а блясъка на такава звезда понякога съперничаше с блясъка на всички звезди в галактиката. И такава свръхнова избухнала през 1054, но последната е била преди малко повече от 400 години. Статистически вече идва времето това да се случи. Напоследък много нашумяха така приказките около звездата Бетелгейзи, която също е един гигант в финален участък от развитието си и е може би един от кандидатите за следваща свръхнова, но никой не може да каже точно момента, в който това ще се случи. А звездата, която е най-близо до нас? Най-близката до нас звезда, това е звездата Проксима, това и означава най-близка, оттам термина апроксимация, приближение, но тя е от съзвездието Кентавър и за нашата географска ширина никога не изгрява. Трябва да се спуснем на екватора южно, за да можем да я видим. Тя е една от трите звезди на тройната система Алфа от Кентавър. Аз лично съм имал шанса да видя тройната система Алфа от Кентавър наживо. Пожелавам на всеки да има това щастие. А Слънцето? Слънцето, разбира се, е най-най-близката до нас звезда. Да, значи Слънцето е най-близката до нас звезда. Ние често забравяме за това. То ни дарява с енергията си. Благодарение на неговата енергия ние съществуваме. Напоследък Слънцето е подозрително спокойно. По принцип, приключи минимума на слънчевата активност и би трябвало да започне появата на петна, слънчеви петна, но от доста време насам това не се случва и всички са озадачени какво става с нашето Слънце. Прекалено спокойно е. Все пак от време на време по него може да се види по някой слаб протуберанс, избухване. И това даже в момента правят наши курсисти горе на терасата. Правят зарисовки на такива слънчеви протуберанси по ръба на слънчевия диск. Разбира се, те не могат да бъдат наблюдавани с обикновени телескопи. Трябва един специален филтър, който ние наричаме H-алфа филтър. Само с помощта на него може да се наблюдават тия огнени езици по ръба на Слънцето, да ги наречем. И предполагам, че сега ще имате шанса и вие самите да погледнете и да видите нещо такова. А на какъв етап е Слънцето от своя живот? Ви, да. Като значи, говорихме за избухването, да, на звездите. Значи, нашето Слънце няма да избухне, тъй като масата, която има, не е достатъчна за такъв финал. То ще има една доста по-спокойна кончина, да го наречем, но все още му е рано. То се намира по средата на житейския си път. Значи още поне за 5 милиарда години има гориво в ядрото му, за да може да продължи да свети. Но разбира се, това не означава, че всичките тези 5 милиарда години ще може да се живее спокойно, защото само след милиарда години ще започне едно повишаване на температурата на Земята. Тук ще стане прекалено топло и трябва да търсим място, където да се изнасяме на по-хладно. Може би Марс е най-близката дестинация. Не случайно напоследък много се говори за пилотиран полет до Марс, изпращат се станции и се отправя взор към тази планета, защото тя е една много интересна планета и добра междинна станция при изнасянето ни, когато тук стане прекалено горещо. Но 1 милиард години са прекалено голям срок за човешкото развитие. Край на краища, цивилизацията не е стартирала преди около 10 000 години реално. Ако бяхме в по-напреднал стадий от развитието си, вие бихте ли се пренесли на друга планета? Ние няма да имаме избор, защото в един момент ще стане толкова горещо, че ще се изпарят океаните тук на Земята. Слънцето ще започне да се разширява, да се превръща в червен гигант и постепенно ще погълне планетата Меркурий, Венера, ще се разшири една така огромна газова обвивка и ядрото му по-късно ще остане като едно бяло джудже да свети като спомен за съществувала някога звезда. А обвивката му ще се разсее из цялата Слънчева система под формата една красива планетарна мъглявина. Това ще бъде кроткият финал на нашето Слънце. Величествената гледка на звездното небе е вълнувала хората още в древността. Не осъзнавайки, че отправят взор към необятната Вселена, те дали воля на въображението си и увековечили там фигурите на странни герои и животни от митологията. Така са се появили най-старите съзвездия. Имате ли си любима звезда? Любима звезда не, но любимо съзвездие ми е Касиопея. Много е красиво, лесно за намиране и е свързано с много красива легенда.
От всички природни картини, разкриващи се пред нашите очи, най-величествената може би е картината на звездното небе. Много от небесните тела не се виждат с просто око. Повече за тях хората могат да научат в планетариума на Варненската обсерватория. Там предстоят редица промени, които ще я направят още по-привлекателно място за варненци и гостите на града. Имаме идея да на първо време да предложим около обсерваторията да се изгради ограда или някакво заграждение, така че да можем да си изчистим сградата отвън, да стане по-приветливо, да направим красиви градинки, така че на варненци да им е много красиво, да им е приятно, да дойдат с удоволствие тук, а не да виждат грозните картини, нарисувани по обсерваторията, да облагородим района, така че да стане едно приятно местенце за гражданите и гостите на града ни. Това е първата ни идея и желание, което смятаме да си опитаме да осъществим с помощта на властите, естествено. Второто нещо, което смятаме да направим, това са лекции за чужденци на английски, френски, немски, руски език, така че да можем да сключим договори с туроператорски фирми по възможност и да имаме повече посещения в звездната зала, в лекционната зала. Имаме добре подготвени специалисти, които могат превъзходно да представят и Слънчевата система, и звездното небе, и съзвездията. Вече варненци и гостите на Варна разбраха колко добри са нашите специалисти от нощните наблюдения, които организирахме и които се радваха на огромна аудитория. И така по този начин ние показахме на гражданите и гостите на Варна, че Варненска обсерватория е широко отворена. И за съвети, и за идеи, и за всичко, което е свързано с физика и астрономия. Доколко ви стигат средствата? Организирате тук безплатни кръжоци за деца, билетчетата, които продавате за посещенията, те са направо на символични цени. Как се справяте? Благодарение на община Варна, разбира се. Благодарение на желанието на колегите и на гражданите, които посещават. Да, на символични цени са ни билетите, но има този месец така имаше доста желаещи, както и попълнихме си малко бюджета и от нощните наблюдения, така че има интерес от страна на гражданите и на гостите на Варна към Астрономическа обсерватория. Се надяваме за в бъдеще това да бъде все повече, все по-голям интереса. Благодарим на община Варна за това, че ни помага и ни разбира и винаги е зад нас. Аз се надявам и за в бъдеще да работим все така добре.